Виж, Пери, не можеш да се мериш с моите гълъби. Настроил съм малките им птичи мозъчета да правят каквото им наредя, използвайки най-новото си гадно изобретение, наречено курешконатор. Ванеса, моля те, благодаря. Нали, се познавате? Ванеса, Пери птица чавката, Пери птица чавката, Ванеса. Да, здрасти, как е? Гледай! Това мога да имплантирам обекта в малките им птичи мозъци. Работи по-добре от разстояние. Както и да е, днес в кметството ще връчват ключа на града на моя брат, Роджер Добряк. Какво мразя! Аз го харесвам. Благодаря, Ванеса, но аз сега не разговарям с теб. Ти, Пери птица човката ли си? Не мисля. Трябваше да отида на лятно училище. Аз лично няма да присъствам, но там ще бъдат моите гълъби и ще провалят церемонията. Виж, Пери птица човко, Роджер брат ми е начало на един дълъг списък от хора, които ненавиждам. Ванеса, музика моля. Много мразя пиколото да не слуша, багажа ми да бави всеки път. В такси, ако реша да се повозя, сметките им станове тежат. Не харесвам също всички водолази, камери не мога да търпя. Мразя йога и монаси, а спортуваш ли в беда си? Лоши чувства не си изпитвам и към теб. Просто мразя всички хора по земята, с удоволствие натупал бих и аз. Брат ми пречка е голяма, той любимец е на мама. Най-омразен е от всички, него пръв ще подредя. А той пречка е голяма, любимец е на мама. Ай, че пръв ще си изпати, ще пострадаш доста, бате. Никой нека да не пречи, него пръв ще подредя. Ама колко добре го извих, нали?